Много често се говори за демографска криза, но всъщност тя е етнодемографска. Освен проблемите с раждаемостта, в Европа се променя етническият състав на населението, като континентът става все по-мюсюлмански. Това не е само демографски, но и религиозен проблем, защото корените на Европа са в християнството и християнската цивилизация. Миграцията често се представя като панацея, но всъщност тя задълбочава кризата. Важно е да се разбере, че проблемът не е финансов. Дори най-богатите държави в Европа са засегнати. А демографската криза не може да бъде решена с механични инструменти, като демографския инструментариум 2023. Тя изисква промяна в ценностите и начина, по който този съюз мисли. За да се справим с този проблем, е необходимо възстановяване на основните ценности, които бяха разрушени от неолибералните идеологически политики. Ако няма кураж и желание за живот, няма да има демографски обрат. Европа трябва да възстанови основните си ценности, защото в едно здраво общество най-голямата ценност са децата.